Когато дядо Боже създал земята и човеците и дошло време да раздава хобитата и увлеченията по спортовете, първи в жребия били мотоциклетистите. Дядо Боже казал да бъде, а журналистите, които все нещо не им е ясно, попитали: как така дядо Боже да бъде, когато още не е измислено колелото? Моторист, що ме е рекал Господ, а всяка майка моторист не ражда, и без колела и да няма мотор, пак ще си кара. От тогава тръгнала славата на мотористите, че за тях няма невъзможни неща. А за този, който веднъж е навъртял масура и се е понесъл шеметно по-бързо и от вятър, спиране няма. Казват, че дядо Боже е българин. Тогава чудно ли е, че и бившият световен шампион Богдан Николов, чието име буквално значи от Бога даден, също е българин? Чудно ли е, че тази година Балканядата се проведе успешно също в България? И слава Богу се намериха спонсори като Кастрол, защото без тях всичко, което виждаме, би било невъзможно. На 30 и 31 август самолетната писта в Долна Митрополия се беше превърнала в писта за поредния кръг от националния шампионат и Балканядата по мотоциклетизъм. Това решение се оцени като особено удачно и от екипите на съседите ни на Балканите, след двукратния провал на Балканядата по технически причини в Румъния и смъртта на състезател в Турция. Мисля, че се превърна в един празник на мотоциклетния спорт и дай Боже да има много такива празници, не само на мотоциклетния, и на спорта. И дай Боже да няма хора, които да пречат да се провеждат такива празници. Да. Всичко, което се прави в името на спорта, в името на България. Мисля, че това, което се направи тук тия 2 дни, изобщо, което се прави по линия на Българска федерация по мотоциклетизъм, е достатъчно красноречиво. За 4 години са проведени, както казах, 3 европейски, 1 световно, 3 балкански, Деймон Хил 2 пъти на гости на федерацията. Мисля, че няма какво да говорим. Интересно съчетаване на балкански шампионат с национален. Имаше много гости. Вярно е, съчетаването идва от там преди всичко, пак идва до финансовите условия, защото при провеждане на 4 кръга по-отделни всичко се умножава по 4, а така излезе малко по-евтино, а пък за сметка на това много интересно за хората, които го наблюдаваха. Да, повече състезатели, по-атрактивно. Освен това и трасето беше доста добре подготвено. Да, както аз исках специално да чуя интервюто на водача на румънския отбор, където беше провален кръга в Румъния. И той каза, че ние не разполагаме с такава писта, нито с такава публика, нито с такава организация и нашите хора могат да идват да тренират тук, нищо друго. Да, това е чудесно. Да, в смисъл, че групата, която се завърне и провали в Румъния кръга, не се е завърнала по прищявка, това, че писта изобщо не отговаря, е много опасна за самите състезатели. Да. Спорта, както казах и преди, спорта е извел България в света. Да се опитаме да видим нещата от тази гледна точка, през очите на състезателите, да се вмъкнем в кожата на моториста, да се преживеем неговите вълнения, защото, нали, и ние, журналистите, имаме бензоцити в кръвта. Пак опираме до кожата на моториста. Тя май и твоята малко скъсана. Не знам, това е от предното състезание. Тук има протектор обаче отдолу май. Протектор, да. Той ми запази ръката. Тук бях си натъртил ръката, ако не беше той. А долу имате някакви пластмасови помагалки. Да. Това също са протектори, те предпазват колената. Нали? При завоите, да? При завоите, да, се подпират. Струва ми се, че много опасно е да се кара на 2 колела. Може би е опасно, не знам. Страхувате ли се така? Говоря момчетата, като се качват. Не, страхуваме се, всички се страхуват по-малко. Ако не се страхуваш, трябва да си ненормален, според мен. И все пак карате на 100%? Не караме на 100%. Всички много се стъписахме от смъртта на Пламен и вече... Вие бяхте там с него? Бяхме там с него, като загина и... Значи какво излиза, че на нещо... Много тежко. Много, много важно май за един пилот се оказва издръжливата психика. Да, много е важно и подейства много лошо на психиката на всички. Вече караме може би на 80%, докато преди сме карали на 90-95%. Не мога да кажа 100%, защото... А когато за пръв път се впускаш в състезание и освен това си и син на Богдан Николов, как ли се е побрал в кожата на моториста Александър Николов? Можеше и по-добре, но...
И те ли притеснява малко славата, която има баща ти? Притесняваме, ма... Как се чувстваш? Като син на татко или все пак като младши? Като младши. Това ми е първото състезание. И, значи много добре се справиш. Не знам, той ще каже. Тук днес се състезаваше за първи път и вашия син. Как беше вълнението като баща, като треньор или все пак като човек, който е в момента баща на моторния спорт в България? Вълнение по нито една от всичките линии, както казах ти, защото в този спорт не трябва да има син, не трябва да има баща, независимо, че той ми е син. Това не е казано, че той ще стане Богдан Николов. Но когато един човек в този спорт има вълнение, независимо отстрани в бокса или на пистата, той не става за този спорт, защото в този спорт всичко се взима за части от секундата решенията. В момента, в който ти имаш вълнение, значи ти си притеснен, значи твоето решение ще се забави, значи може да не е правилно. Така че това е рисков спорт и има ли вълнение, чисто и просто не се захващате с него. Да, той така на кого прилича? На татко си ли е хванал жилката или? До днеска приличаше на майка си, ще видим от днеска нататък. Едни от най-опитните мотористи, разляли най-малко шампанско като шампиони, не винаги се чувстват удобно в кожата на моториста, но всяко удоволствие се заплаща. И какво брани минути преди старта, как се влиза в кожата на мотоциклетиста? Първо да се лезне в кожата на мотоциклетиста, трябва да има тръпката. Ще даде много особена кожа и много здрава. Една гласа трябва да имаш, преди да си спокоен. И друго да се концентрираш. Като знаеш на писта, след като сложиш каската и пуснеш плаката, вече трябва да дадеш това от тебе, което можеш. И така. Става да можеш. Да, разбира се. И след малко сигурно ще видите. Значи втора кожа, трета кожа става твой мотор, така ли? Да. За кожата не са много удобни екипите, но това са екипи за сигурност. Най-вече. Да, има защо. Има. Майче си патил вече. Няколко пъти има предупреждения, но не са много удобни. Имаме нови парчета кожа по тялото си, това се знае от безбройни падания и така нататък, но... А понякога загубвате част от своите? Разбира се, но нали знаем едно правило, като се подменят по-често разни детайли и части, по-добре става. Живко Живков, също влюбен в сайдкара, от 10 години не го хваща сън от мечтата да се слее с един мотор. Тази година беше щастлива и за него. Имаше желание за този мотор, тъй като няма такива финансови възможности. Реших да му помогна и закупих този мотор. Това обаче на него му се отразява отрицателно във финансово отношение, тъй като той не работи собствената си работа, защото мотора има нужда от стягане, дето се казва. И този месец почти една стотинка не е изкарал за семейството си. Затова реших сега да му направя една награда. Независимо от това дали той ще успее да постигне някакъв резултат, тъй като той почти не е тренирал с този мотор. Но трябва да се направи нещо за спорта. Така както си го гледаш, харесва ли ти този мотор? Все пак друго е, по-добре на колело, отколкото хич. Много ми харесва по простата причина, че снимките точно на този мотор ги държах в едно чекмедже в продължение на 4 години и винаги съм си мечтал за този мотор. Той е бил световен шампион, май? Да, бил е. От малък се обличам по този спорт и съм наблюдавал този мотор на състезание в ръцете на Младенов. Той тогава изглеждаше по същия начин, както сега той изглежда с този и ние с наши самоделки. И беше нещо перфектно и аз... Ето, какво е една сбъдната мечта? Да. Може да е всякакъв, но за мен е много скъп. Както стария, така е той. Този кадър може би е уникален с това, че в него има двама световни шампиони. Моторът, маслата Кастрол и може би един бъдещ. Мотогенът явно е много силен не само при Богдан Николов. Тази година баща и син Стоил и Тодор Кичукови мъжки се бориха за шампионските титли. Кой сега е по-големия моторист? Ти или баща ти? Татко. Татко ти? Добре да, ама ние знаем, че обикновено добрите ученици са тези, които надминават учителите си. Не е ли така? Не е така. Добър ученик ли е? При много работа с деца, знаете как е трудно се работи. В момента помнят, после забравят, после всичко наново
Е така. От 9 годишна, от 95-та година, още с първото участие взема също така купа, едно трето класиране. Тогава конкуренцията беше много по-слаба. Нямаш ли намерение да се качиш на неговия мотор, той да ти отстъпи мястото? Не мога да го карам още. Много е голям и не мога да го карам. Трудно ти е, да? Значи ще чакаме да пораснеш. Успяваш ли да чуеш публиката, когато караш? Не. Нищо ли не виждаш? Виждам. Ама все пак си съсредоточен в това, което правиш. Да. Падал ли си? Един път в Плевен. И какво стана? Последната обиколка ги водих и точно на последния звой паднах. И какво стана? Загуби. Ударих си малко крака и загубих. Ами, те по-важните екземи ли, как им казваха, да? Бързо ли оздравяват? Да. Да, няма проблем. Не можах да усетя даже как се ударих. Добре, така с усмивка още купи да събираш, да ги колекционираш. Пожелавам ти успех. Мерси. И на вас всичко хубаво. Всичко добро. Баща и син Валю и Калин Керин също доказаха, че крушата не пада по-далече от дървото. Много съм радостен. Виждаме сълзи в очите. Има защо, да. Доволен ли сте от сина си? Безкрайно. Май мъжка момче. Радвам се, че е така. Не само мъжко момче, успя да се пребори. Той знаеше много добре, че само завършване в това състезание му трябваше, за да стане шампион. Намери сили да стане първи в кръга. Радостен съм. Вече въпреки незавършилия шампионат, майче става шампиона. Да. Какво значи това за теб? За мен е една достигната цел. Една мечта. Знаеш ли, че баща ти се разплака, когато ти спечели? Знам, той често го е правил. Притеснява се за мене, като че ли той кара. Приемствеността в българския мотоциклетизъм, дори когато няма кръвна връзка, е пословична. Всъщност, може би за хората с мотоцити в кръвта, науката тепърва ще трябва да си казва думата. Кое остава по-ценно за тебе? Тази поредна купа или каската, която получи? Каската, естествено. Какво мислиш, че ще ти донесе тя? Много успех и безопасност най-вече. Думи на благодарност и приветствие към Иван Иванов от Богдан Николов, председател на Българската федерация по мотоциклетизъм. Сигурно най-сладката обиколка все пак е последната. Да, наистина. Този мотоциклет, който направих последната обиколка, го правих тази година. Цяла година буквално и го бях дал под наем за участие в Пловдивския отбор. Доказа много добри качества. Не с този. Аз карах на състезанието с мотоциклета, с който ме знаят в цяла България. Толкова години с този мотоциклет аз се пенсионирам с него като състезател. Продължавам като менеджер и треньор на отбора си. Иван Луканов и Предраг Попович също могат да бъдат обект на научно изследване. И за тях има по-важни неща от борбата за титлите и дори от националните различия. Това е една много хубава идея, шампанското. И все пак, защо вашата купа отиде в ръцете на вашия колега Предраг Попович? Всички знаят защо тази година постигнах успехи да си благодарение на него. Кара цялата година с нас. Карам негов мотоциклет. И жалко, само много хора разбраха, стана един инцидент. Откраднаха ни моторите след последния кръг в София. Преодолеем и този проблем, надявам се, за до година всичко да е нормално. Преди една година над мотопистата в София мина тайфуна Куман, но вместо да руши, сътвори от пръст кросовите елементи на мотостадион Витоша. И рече Куман: да бъде и биде. Значи човека, който е направил това трасе, какво ще ни каже той за състезанието? Какво да ви кажа? Отдавна мечтаях да направя едно такова трасе, защото в България липсва такова. Когато ходим навън, нашите състезатели се плашат от такива скокове и затова аз реших още от малки състезателите да свикват с едно такова трудно трасе. Падат даже и най-добрите, и световните шампиони падат. Но за да има прогрес, трябва да пада състезател. Не пада ли, значи той не расте, той стои на едно место.
кара на това трасе тук? Да, доста е хубаво. Постарахме се го направим както трябва трасето. Ама ти имаш участие в него, да? Да, имам от миналата година участие. Кажи къде си сложил залагалки така и уловки за твоите конкуренти? На доста завои направихме така да има резерви за изпреварване и постарахме се да се класираме добре и го постигнах. А за това изпреварване, кое е по-важно? Да бъде по-бърз мотора или? Не е само мотора, важното е да си по-отмел и най-вече техника. Царица Атракция е най-ухажваната дама не само по световните кросови трасета. Едва ли само наградата от 100 000 лева беше вдъхновила тримата мускетари – Илиян Дилов, Станислав Бучаков и Величко Манолов да извадят шпагите, за да покорят сърцето на кралица Атракция. Рискованият скок на Илиян Дилов вдигна адреналина не само на публиката, но и на опитни дългогодишни майстори на мотоциклета. Четвърти мускетар Юлиан Райчев също се реши да опита шанса си, но Илиян Дилов вече беше грабнал сърцата на публиката и журито. Ето още веднъж победния му скок. Втори опит. Демонстрация. Майсторство Илиян Дилов правец. Девизът на организаторите през сезона беше «Дай Боже спонсори», но всички мотористи се кръстеха не само преди старта, а и за здравето на Богдан Николов, председател на Федерацията по мотоциклетизъм. Богдан, може би наистина е от Бога даден на българския мотоспорт. И слава Богу, че ви има, така ли? Май това се чува само за Богдан Николов. Така ли се чува? Да. Това е хубаво, обаче е хубаво да го чуват и хората в Плевен. Защо? Защото в Плевен съм направил най-много, защото съм от Плевен за спорта. И незаинтересованост и, как да кажа, признания няма в Плевен. Хубаво е пак, че ги има тия състезания. Хубаво е, защото по принцип това е борбата с престъпността и с корупцията и с наркоманията. Младите хора ще дойдат тук, няма да отидат да смръкнат или да отидат да откраднат или нещо друго. Ще вкусат от този наркотик. Абсолютно, абсолютно. А той си заслужава. То си заслужава, но малко хора го разбират това. Тук сме останали пак, нали, аз и господин Крумов. Това е генералният менеджер на Кастрол. Мисля, че Кастрол помогна много на федерацията за тия всичките години и ще продължава да помага. Дай Боже! Дай Боже! Не казвам, че сме се оженили за Кастрол, но мисля, че Кастрол е фирмата, която стои зад мотоциклетния спорт. За да летят птиците на две колела тук, трябваше да го има явно Кастрола. Кастрол прави ли, например, за летящи чини и масла? Може би и за летящи чини ще почна да правих. Знаете за това вече, че с помощта на Кастрол се преодоля по земя свръхзвуковата скорост. Така че може би следващия ход ще е за летящи чини. Да, нищо не се знае. Защо Кастрол все пак помага толкова много на спорта? Какви дивиденти му носи това? Дивиденти, значи преки дивиденти трудно мога да кажа, че носи някакви. Може би това, че всъщност всички състезатели карат с нашите масла, доволни са от тях, без тях не могат. Това, че помагаме на наши спортисти изявени, като например в миналото Богдан Николов, който знаете, че прослави България по света. Това, че помагаме да се развива този спорт изобщо. Кастрол. Магията, която удължава живота на двигателя. Кастрол. Специалиста на маслата. Кросовите състезания наистина са най-голямото изпитание за смелите мъже, но нали трябва да има и писти? В Плевен обаче вилнее тайфунът Партокрация, а създаденото с много труд трасе е обрасло с трева. Защо? Това съоръжение спортно, което е и за колокрос, за мултибайк, за конен спорт и за мотоциклети. Преди всичко е направено за мотоциклети, за суперкрос. Смятам, че не пречи на никой. Беше много работи изписани, много изговорени, че е бил нарушен хубостния слой. Това беше главната причина. Както сами виждате, трасето е толкова обрасло и нарочно изоставено да обрасте и да израснат много растения по него, за да се докаже, че все пак хубостния слой е по-добър от предишния. Каза, че тук е имало блато на времето. Да, това е стената на язовира зад старта, която пропуска от години и тук се вижда едно мочурище блато. По една от всичките заповеди на Министерството на околната среда трябва да го рекултивираме и възстановиме. Много трудно ще събираме комари и вода, за да ги сложиме тук. Не чуваме нито рева на моторите, нито птичките.
Въпросът е кой кого е изгонил. Както сами виждате, тук срещу нас има една кариера, която от години работи. През миналата година е получила ново разрешение да продължава да работи. Тя всеки ден работи. Мисля, че на който изобщо и не разбира от екология и от не знам какво. Вече да кажа, тя 10-кратно или 100-кратно повече път пречи от това нещо, което е тук. Това е 2 часа в годината, а това е всеки ден срещу нас. Да, немалко трасета подобни, в крайна сметка са построени в паркове. Цял свят. Не, това мисля, че го показахме и по много, и по канали, и по ефири, и по кабелни, и по вестници, че в Англия специално всички писти са в паркове, като Донингтън парк, Олд Прат, Бранхъч, ето Монца, вземете Хокейхайм, абсолютно на всички, дори и на тия, които искат да съборят това съоръжение. На тех им е ясно, че не е така. Все пак, какво можем да очакваме? Както ви кажа, последната заповед вече е смешна, чисто и просто. Тя гласи, че до октомври месец, докато дойде комисията от Женева, значи това трасе си остава. Обаче по 30 милиона лева на месец ще плаща община Плевен глоба. И след като мине комисията октомври и го лицензира, пак ще се събори. В един момент, когато пишеме, че сме извикали комисия от Женева, на която комисия ние не можем да обясним, че в България има сини и червени, нали? Тя на октомври месец, на 19 октомври трябва да бъде тук да го лицензира за европейски шампионат. На нея много трудно ще обясним, че тук имаме сини работи, знаеш какви слават. И те в момента тогава ще кажат, вие в България, що не си гледате работи? Я махайте от тук, искате европейски шампионат. А ето ги и шампионите. Ето ги най-малките, тези в клас до 50 кубически сантиметра. С короната за втора поредна година е Александър Тодоров от отбора на Каилка Плевен, а негови подвластници са сина на Томчо Митев, Веско Митев, от отбора на CG Racing, спечелил надпреварата на писта София. В ожесточена този път надпревара той успя да изпревари шампиона за годината. Тодор Кичуков е на 3-то место в крайното класиране, също от отбора на Каилка Плевен, а това са най-малките, тези, които хранят надеждата у нас, че този спорт има бъдеще, въпреки всички трудности, които изпитва, въпреки недостига и все пак благодарение на спонсорите, основно на Кастрол България. В надпреварите за 80 и 350 кубически сантиметра тези два класа определяха шампионите едновременно. Общо 6 са кръговете, 3 в Плевен, 1 в Пловдив, Варна и София. В по-малкия клас шампион на България е пловдивчанина Тодор Кичуков от СМК ПРТ, следван от съгражданина си Божидар Божичков, но МК Пловдив, и Мартин Маринов от РЕМ Мото Павликени. Изключително оспорвана беше надпреварата в клас 350 кубически сантиметра. Това са мотоциклети, социалистическо производство. 3 адаши са на челните позиции: Георги Ленков от Каилка Плевен, Георги Дризе от МК Пловдив и Георги Димитров от Витоша CG Racing. Има повод да се радва Тодор Кичуков, който стана шампион в клас до 80 кубически сантиметра и влезе в тройката в по-малкия клас до 50 кубически сантиметра, а още по-радостен може да бъде неговия баща Стоил Кичуков, за който ще чуете малко по-късно. Също взел участие в пистояни шампионат, само че в клас Супербайк. Има повод за радост и семейство Керин, тъй като Калин Керин най-после спечели републиканската шампионска титла в клас до 125 кубически сантиметра. Неговия баща Валентин Керин пък го награди с сълзи на очи на последното състезание в София. Калин Керин се състезава за отбора на Каилка Плевен. От този отбор са и останалите състезатели в челната тройка. Това са Кристиан Ганев и Румен Гатев. А това е заключителният кръг в Плевен за Кимба Куп, на който вече беше ясно, че Калин Керин е спечелил шампионската титла. Класовете до 250 кубически сантиметра и Супербайк, безспорно двете най-атрактивни дисциплини, в които състезателите едновременно определяха шампионите.
В клас до 250 кубически сантиметра шампион на България за годината Иван Луканов от Витоша. Негов подвластник е Бисер Игнатов от Кимба Сижи Рейсинг, който имаше също шансове да спечели титлата, но не взе участие на писта София и тук се лиши от така нужните му точки, а досегашният многократен шампион на България Цочо Димитров остана трети в класирането. Причината е, че той падна по време на тренировки и счупи ръка. Това му попречи да вземе участие в последните две състезания. Въпреки всичко има повод и Цочо да празнува, тъй като през тази година той се ожени. В клас Супербайк шампион на България стана Йордан Маринов от Кайлъка Плевен, следван от Иван Никифоров, МК Пловдив и Стоил Кичуков, за който стана въпрос малко по-рано. Изключително атрактивно караше през целия сезон Богдан Василев с неговата Ямаха, мотоциклети с кош или сайдкар. 15-та поредна титла за тандема Милчо Младенов и Петю Илиев от Болтрако Хонда. Наистина непобедими са тези двама състезатели. След тях в крайното класиране место взеха Данчо Алексиев и Тони Първанов от Кимба Сижи Рейсинг и Живко Живков, Иван Начев от Кайлъка Плевен. Скоростите, които развиват мотоциклетите в клас сайдкар, се доближават твърде много до тези, с които се движат автомобилите от Формула 1. А двамата Данчо Алексиев и Тони Първанов водеха изключително успорена борба в последното състезание с Живко Живков и Иван Начев. Въпреки всичко промяна в крайното класиране нямаше, а 15-кратният ни шампион Милчо Младенов сам заяви, че има желание да участва в книгата за рекордите на Гинес, тъй като рекорда, който той е постигнал, е феноменален и не е постиган до момента в нито една държава в света. Отборно-пистовия шампионат спечели Кайлъка Плевен, следват отборите на МК Пловдив и ПРТ също от Пловдив. Възход и падение за българския мотокрос и суперкрос може да се охарактеризира накратко 1997 година. Най-напред не се намериха 20 000 долара, за да се проведе кръг от Европейското първенство на Ридо. Малко след това, като цвете в парка Кайлъка цъфна пистата за суперкрос, което пък от своя страна беше потъпкано заради политически страсти най-вече. Шампионите в суперкроса не са нови, те са добре познати от миналата година в клас до 80 кубически сантиметра. Това е Николай Куменов от Литекс Ловеч, следван от Бончо Аврамов от същият отбор, Теодор Гигов, Стомана Перник. Шампионите в суперкроса в клас до 250 кубически сантиметра, първо място за Йото Лилов от Елпром Тетевен, втори е Радослав Балинов от Литекс, който имаше шансове, видяхте го току-що, да вземе титлата, но не взе участие в едно от състезанията на суперкрос в Плевен, а трети Николай Табаков от Правец. Шансове за титлата имаше Иван Нечев, който на това състезание на мотостадиона във Витоша скъса верига и пропиля своите възможности. В по-малкия клас до 80 кубически сантиметра шампион е старият първенец на България Николай Куменов от Литекс Ловеч, следван от Бончо Аврамов и Теодор Гигов, а това е малкия Георги Благоев, който трябваше да стартира с помощта на своите съотборници, тъй като не може да достигне земята сам. В дисциплината мотокрос до 80 кубически сантиметра шампиона е също Николай Куменов от Литекс Ловеч, следван от Бончо Аврамов, съотборник на Куманов, и Теодор Тотев от Ябълка Габрово. При младежите до 125 кубически сантиметра първо място за Мирослав Шамов от Литекс, следван от Юлян Райчев, Стомана Перник, и Евгений Тихов, Райол Севлиево. 125 кубически сантиметра мъже Йото Лилов на първо място от Елпром Тетевен. Мирослав Шамов заема второ място в тази класация. Станислав Бочаков от Астиха Хасково, трета позиция. В клас до 250 кубически сантиметра отново Радослав Балинов, недостижим на върха.
Сиран Цачев, Литекс Ловеч и Илиян Дилов са неговите подгласници. В отборното класиране недостижими са мотоциклетистите на Литекс Ловеч, следвани от Стомана Перник и Райо Севлиево. Завърши една година на 2 колела. Шампионите са известни, а до година шоуто отново ще продължи. Дай Боже спонсори, дай Боже закон за спорта и дай Боже добри машини и добри организатори, а иначе в България таланти за моторните спортове си имаме. Кастрол – маслото на шампионите. Кастрол – специалистът на маслата. Кастрол.